Alma Libre консултантски център и Атинския гастрономичен център на Стельос Канакис разработихме и ви предлагаме оригинални сладки патисери по нова технология. Питайте търговците и технолозите на Алма Либре. Обърнете се към тях, за да осигурите места на презентациите, които организира Алма Либре консултантски център, и поискате от тях съответния филм рецепта, който ви интересува. Ето за една минута няколко от сладките патисери, включени в серията Deluxe Line. Торта Инкас, торта Тукан, торта Валенция, торта Медитеране, торта Карамел, торта Бискотело, торта Сентос, торта Суис, торта Артемис, торта Ексклюзив, торта Чизкейк Милениум, торта Бисквитена мечта, торта Блак Форест, торта Тирамису, тарта Лимон, чизкейк мечта, шоколадова торта, торта Кранч бискоти, торта Ягода. Ето за една минута няколко от сладките, включени в новата серия патисери, серията Традиция, за да се запознаете визуално с новата серия. Шарлот, нуазета, бискотена торта Мама Мия, сникерс, торта Рила, тарта Лимон, профитерол, тарта Пастелеро, чизкейк Традицион, тарта Ягода и тортата Карпати, еклеровата торта Карпати, която ще представиме днес. В този филм рецепта ще ви представим еклеровата торта Карпати и, разбира се, цялата необходима информация и технология, за да осигурите много високо качество, стабилно качество на изненадващо ниска себестойност. Продавачите по вашите обекти, ние ги наричаме търговци-консултанти, задължително трябва да са информирани подробно за детайлите на сладкиша Карпати, толкова технологически, както и исторически и, разбира се, вкусовите и хранителните стойности на еклеровата торта Карпати. Именно за това този филм рецепта е крайно необходим да го видят няколко пъти вашите продавачи, сервитьори, търговци и добре информирани да предават към крайните клиенти впечатляващи отговори на всеки въпрос, свързан с еклеровата торта Карпати. Така се вдигат продажбите. Разбира се, цялата тази работа на добре обучените ви продавачи-търговци, консултанти, както ги наричаме, отива на вятъра, ако качеството на тортата Карпати не е много високо и винаги стабилно. В рецептата, която ще представим в този филм, ако спазите изцяло технологията и продуктите, които участват, тогава е абсолютно сигурно, че
промоционната работа на вашите търговци-продавачи ще има впечатляващи резултати, защото става дума за един изключително вкусен еклеров сладкиш на много ниска себестойност – тортата Карпати. Характер на еклерова торта Карпати. Еклерови етажи, приготвени с пресни яйца. Пухкав, изключително вкусен крем дипломат с френска млечна сметана в комбинация с сладкарски крем от пълномаслено мляко. Черните белгийски череси с превъзходен вкус придават плътен, натурален, плодов аромат, а еклеровата шапка върху тортата, като релефна планина върху тортата Карпати, осигурява неповторим, впечатляващ ефект. Реално, технолозите на Атинския гастрономичен център и Алма Либре консултантски център в рецептата еклерова торта Карпати успяхме максимално да експлоатираме динамиката на всяка суровина, която присъства, и да се получи комбинация с невероятен вкус и изключително ниска цена. Малко история за еклеровото тесто. Един от героите на нашата торта Карпати. Това са необходими знания за всеки професионалист, производител, технолог или продавач. Еклеровото тесто е много меко тесто, което като се изпече на различни форми и размери, се получава вкусна тестена основа с гладка кора и изцяло куха вътрешност. Като изпечеме еклеровото тесто на малки топки, се появяват сферични оформления, които приличат на малко зеле. Именно поради това французите ги наричат шу, което означава на френски зеле. Ако изпечем единично еклерови пръсти с дуи номер от 8 до 14, се получават известни еклери, а ние днес ще използваме един иновационен технологичен трик, за да изпечеме еклерови цели етажи, за да впечатлиме нашите клиенти. Търсейки историята на еклеровото тесто, ще открием, че рецептата на еклеровото тесто е открита от италианския сладкар Попелини в кухнята на Екатерина Медичи през 1547 година. Попелини разтапя краве масло и го оставя да се свари заедно с вода и сол. След това добавя захар, като разбърква непрекъснато. После добавя брашно и много внимателно разбърква енергично и непрекъснато. Накрая, към студеното тесто добавя едно по едно яйцата и ги хомогенизира, като продължава да разбърква непрекъснато. Попелини пече малките топки на силен огън, а те се надуват, оформяйки сферични шу. Голямата революция с шу и еклерите става през 17 век, когато френският сладкар Антонин Карем решава да напълни кухите еклери и шу с сладкарски крем или с млечна разбита сметана, а по-късно с заливка от шоколад. От тогава започва дългото пътешествие на разновидни сладки, основани върху напълнените шу. Ето няколко от тях, както сме ги разработили в Алма Либре.
известния по целия свят профитерол, шу с пълнеж залят с разтопен шоколад, шоколадова салца, както обичат да я наричат някои сладкари. Торта Сент Оноре. Характерните еклерови сладки монахини или религиус, както са известни по европейските сладкарници. Пари Врест е еклеровия пръст, пълен с специален млечен пълнеж, а често французите казват, че е грях за посетителите на Париж, ако не опитат от този сладкиш. Кронкобуш са известните пирамиди с шу, превърнати в произведение на изкуство по масите на приеми, сватби и изложения по целия свят. Известните попелини са малки хапки шу, напълнени с различни кремове и плодове и атрактивна декорация. Те са превърнати в основен асортимент в малки сладкарници, които имат за цел задоволяване на манията на потребители, любители на еклеровото тесто. Огромна гама от еклерови торти, както тортата Карпати, която ще представим подробно днес. Питайте търговците на Алма Либре за тези рецепти и поискайте от Алма Либре консултантски център съответните филми рецепти, които ви интересуват. 4 са основните производителни стъпки, които трябва да реализираме, за да сглобим еклеровата торта Карпати на Алма Либре. Първо, приготвяне и изпичане на еклерови етажи. Второ, приготвяне на крем пълнеж дипломат. Героите тук са растителната сметана Хопла, млечната сметана Елевир и сладкарския крем Флу. Трето, използване на готови черни череси в желе на бакбел като етаж. И четвърто, поставяне на еклеровата планина шапка върху тортата и декорация. Ще започнем стъпка по стъпка да изпълняваме тези производителни нива, като даваме цялата необходима информация за продуктите, които участват. Технологията на тази рецепта е изцяло съобразена с продуктите, които сме избрали като подходящи и сме длъжни да ви предупредиме, че рецептата не важи и технологията ще загуби стойността си и вкусовите си величия, ако се променят част от суровините или не се спази изцяло технологията. Нека започнем от първата стъпка – оформянето на еклеровото тесто и изпичане на еклерови етажи планини. Първо, трябва да ни е наясно какво искаме от едно добро еклерово тесто. Едно добро еклерово оформление трябва да има цвят на злато след изпичане, да е почти кухо отвътре, а повърхността му, кората, да е стабилна и здрава. Външно трябва да е сферичен, без странични дефекти. От гледна точка на производството, както видяхме в рецептата на попелини, ще трябва един човек непрекъснато да стои над тенджерата, да разбърква и да играе с температурите, да добавя едно по едно яйцата, за да стигне до правилен резултат. Процедурата е трудоемка и изморителна, а резултатът с такъв вид производство
не е винаги стабилен. Клиентите всичко усещат. Неуспешни еклери или шу веднага се забелязват от клиентите, а работното време на всеки професионалист сладкар или негов помощник е изключително скъпо вече, за да стои над тенчерата и да забърква тесто за шу. Шведската фирма Bakels, именно за да ни спести време и да ни осигури винаги стабилно и високо качество, направи специален продукт за производство на шу и еклери, наречен Шу Пасте Микс. Нека проучим спецификацията и прочетем състава на този продукт. Състав: палмово олио, пшенично нишесте, пшенично брашно, гликозен сироп, брашно, брашно от хмел, набухватели, сол и аромати. Очевидно, в състава на Шу Пасте Микс има натурални продукти, познати на всеки от нас. При определена пропорция на суровини, няма ли да може сами да успеем да произведем шу и еклери без продукта Шу Пасте Микс на Bakels? Разбира се, ще може. Само че, ако реално сетнем да правим сметка, ще видим, че производството на шу с Шу Пасте Микс на Bakels ни икономисва много време и енергия, а възможността да замразим готовите изпечени шу и да ги ползваме когато ни трябва, дава възможност за още по-голяма икономия на време и енергия и, разбира се, удобство, което обикновените рецепти с обикновено необработено брашно не може да ни осигури. През последните 30-40 години индустриите на суровини се специализираха на изключително високо ниво. Шведската фирма Bakels има традиция над 100 години. От Bakels избрахме и ви предлагаме Шу Пасте Микс поради следните причини. Bakels произвежда жито и зърнени продукти в сътворен кръг в собствени под пълен контрол терени. Bakels разработва житните култури и брашна по собствени технологии и методи, осигурявайки точно размера и качеството брашна и нишесте, което се изисква за еклеровото тесто. След максимално възможно финно смиляне, центрофугирането на селектираните брашна в специални контейнери силузи с високо налягане въздух в първите 2 секунди осигурява най-финното от брашното. Само с това брашно може да се осигури финната еднородна структура на Шу Пасте Микс. Толкова финна структура се получава, че нашите шу ще ги произведем изключително бързо и икономично с студена вода. Нека видим как се приготвя еклеровото тесто с Шу Пасте Микс. Съпвате в пасана на миксер 350 грама вода на стайна температура и 450 грама цели яйца също на стайна температура. Добавяме 330 грама Шу Пасте Микс и 100 грама обикновено брашно. Разбърквате всичките материали заедно на
първа скорост за 1 минута и после за 7-9 минути на втора скорост, докато сместа стане много гладка. Очевидно е, че Шу Пасте Микс икономисва много време и без никаква възможност за грешки се получава идеално по качество, много стабилно тесто за шу и еклери и всяко еклерово приложение. За да оформим добри еклерови етажи, измислихме едно изобретение, което ще го направим един път и ще го използваме многократно. Изрязваме картонена сладкарска подложка от тези, които продава Алма Либре за еднократна употреба, от пресован картон с дебелина 5 мм и с диаметър по ваше желание, номер 25 или 30, и нарязваме колкото е рингът на тортата Карпати, която ще сглобим. Намазваме тавата с олио. Ние ви препоръчваме да намазвате формите за кейкове и печивата или тавите с специалното олио Тинкол на Комплит. Това е специална смес от обработени за тази цел мазнини с восък. Тинкол осигурява много повече живот на вашите съдове, мият се много лесно съдовете, изделията се отлепват много бързо и лесно, без изгаряне отстрани, а най-важното е, че опасността от изгорени мазнини една върху друга, което закономерно по статистика водят до рак, се избягва изцяло, като се използва Тинкол. Поставяме картонената матрица върху намазена с олио тава и с пош номер дуи 8 или 10, като спирал пълним отвора отвътре навън в картонената матрица. С нож заравняваме върху подложката и отстраняваме подложката. Съветваме ви преди изпичане да поръсите със ситна четка или сито отгоре с малко пудра захар, която да няма примеси, например нишесте или други съставки. Това ще помогне решително за правилно изпичане на шу или на еклери, защото ще се образува много фин карамелов филм и ще даде идеална еднаква гладка структура и външен вид на вашите шу, еклери или в нашия случай еклеровите етажи и еклеровата планина отгоре. Поръсваме отгоре с малко сурови филирани бадеми на паби. Печем на 150-160 градуса, време в зависимост от размера на изделията. За еклеровите етажи на нашата рецепта ще печем за около 20 минути на 160 градуса. Консистенцията на еклеровото тесто Шу Пасте Микс в комбинация с яйцата ще изпекат еклеровите етажи, като се появят релефни, малки и големи надувания в повърхността на еклеровия етаж. Именно, благодарение на този релеф, като на планини, се оформи името на тази еклерова торта, нашата торта Карпати. Шу Пасте Микс е най-стабилната основа, за да освободите вашата фантазия и творчество. Споменахме в началото на този филм за попелините. В друга рецепта от серията Традиция показваме как с Шу Пасте Микс
може да оформим шу и да ги пълним с крем дипломат, сглобявайки известния гръцки профитерол с шоколадова салца. Освободете вашата фантазия и експлоатирайте възможностите на Soup Paste Mix. Коментирайте с технологиите на Alma Libre и смело пробвайте Soup Paste Mix. Толкова е финна и гладка структурата на Soup Paste Mix, че може да оформите много финни фигури и да сглобите стабилно и здраво всеки труден сладкиш. Внимание! Един друг, понякога по-евтин, подобен продукт от пазара, без палмово масло в състава 30%, без необходимото количество царевично и пшенично нишесте над 30%, без специалната разработка на брашната, вероятно е да се получат еклерообразни оформления с слаба структура, без необходимата кухота по средата, без високия вкус и златиста визия. Един лош еклер понякога на места става по-твърд или на места с слаба структура. Този еклер ще развали изцяло вашата еклерова торта, вашия сладкиш. Ние смятаме, че правилното използване на качествените материали и освобождаване на динамиката, която крият съставките и тяхната комбинация в един продукт като Soup Paste Mix, е тайната, която ще различи вашия сладкиш, вашата сладкарница от другите. Използване на продукти от ново поколение като Soup Paste Mix освобождава изключително свободно време на всеки съвременен сладкар. Това свободно време е крайно необходимо, за да се експериментира всеки сладкар за производство на нови продукти, необходими за витрината, необходими за задоволяване на клиентите си. А сега нека се върнем към нашата рецепта. Нека приготвим крем пълнеж за еклеровата торта Карпати. Нежен, пухкав, много вкусен крем, което го наричаме крем дипломат. Необходимите продукти са вода 600 грама, крем флу на комплит 250 грама, растителна сметана Хопла 300 грама и млечна сметана 35% масленост Елевир 250 грама. Преди да започнем изпълняването на рецептата на крем дипломат с тези продукти, нека се запознаем един по един с тези продукти, за да видим защо сме решили да използваме точно тези продукти за нашата рецепта крем дипломат, а не някои други от пазара. Изборът на тези продукти стана с цел да оформим един крем с ефирен вкус, плътен и пухкав, с отлична структура и едновременно финансово изгоден крем за пълнеж на нашата еклерова торта Карпати. Продукт героят на нашия крем дипломат, който ще произведеме, е сладкарския крем флу. На пазара има над 50 вида сладкарски кремове. Само в нашата фирма, само в нашата гама на Alma Libre предлагаме 10 вида сладкарски кремове, всяка една с конкретно предназначение. Някои от тях са познати на нашите клиенти. Крем самба, крем рома, крем рико, крем флу и други. Те
по състав и консистенция изглеждат същи и еднакви, но всеки един от тези кремове има конкретно предназначение и специални свойства. Нека видим защо в нашата рецепта за нашия крем дипломат спряхме на студения сладкарски крем Флу. В сладкарството не търсим горе-долу някакви резултати. Търсим точни резултати с конкретни характеристики за конкретния сладкиш. Искаме сладкарски крем палнеж за нашата еклерова торта Карпати с следните характеристики. Много вкусен ароматен крем палнеж, много лек, кадифена структура, натурален цвят, пухкава консистенция. Комбинацията на студения сладкарски крем Флу с растителната сметана Хопла и млечната сметана Елевир е тази, която осигурява този идеален вкус, който гоним за пълнежа на нашата еклерова торта Карпати. Нека видим състава на крем Флу. Захар, картофено нишесте, пълномаслено мляко, обезмаслено мляко, суроватка на прах, млечни протеини, хидратирани растителни мазнини, сгъстители и стабилизатори. От състава става ясно, че участието на млечните продукти заемат много важно място. Именно те осигуряват изключителния вкус, който гоним. Обработката на всичките съставки и особено на захарта дават крайната кадифена структура, която само при крем Флу може да се достигне. Ще видим, че крем Флу много лесно и бързо се разбива в миксер за 3-4 минути на бърза скорост с аналогия 600 грама вода и 250 грама крем Флу. И след малко имаме един идеален, много вкусен сладкарски крем за всяка сладкарска употреба. Пробвайте крем Флу. Ще се изненадате от кадифената структура, гъвкавостта и трайността на този сладкарски крем за всяка ваша обща сладкарска употреба. Леко го забъркваме и го пускаме за 3-4 минути в миксера. За да стане още по-лек, още по-пухкав нашия пълнез на еклеровата торта Карпати, ще хомогенизираме готовия сладкарския крем Флу с млечната сметана Елевир, заедно с растителната сметана Хопла. Така ще се получи идеалния пълнез, наречен крем дипломат. Преди обаче да видим точната рецепта и цялостно начинът на оформяне на крем дипломат, нека обясним защо избрахме сметаните Елевир и Хопла, а не други от пазара. Алма Либре така или иначе продава и други сметани. Защо избрахме точно Елевир и Хопла? Нека видим. Млечната сметана Елевир 35%. Млечна сметана не е нищо друго, освен каймака, кремът, който се отделя след центрофугиране на краве мляко при определени условия, без допълнителни съставки. При това положение става дума за един изключително чист натурален продукт. Тогава защо има различни качества в пазара? Защо има различни цени? Нека видим. Най-напред трябва да отбележим, че става дума за един почти
първичен, натурален продукт, всичко тръгва от условията и средата, в които се отглеждат кравите, храната, водата и така нататък. Елевир отглежда собствените си крави в изцяло контролируеми условия, така че да се получи висококачествено мляко в еднакви условия. Също така, Елевир използва мляко за производство на сметаната от определен период на годината. В специални условия разработва висококачественото мляко и получава натурална 100% чиста млечна сметана без допълнителни съставки. Пастеризира сметаната и я опакова в асептична опаковка. Нека видим конкретно предимствата на млечната сметана Елевир. Чист натурален продукт, без добавки, винаги кадифена структура, плътна, привлекателна визия, винаги стабилно качество през годината, осигурява сравнително голям обем и има ефирен вкус. Очевидно, млечната сметана е чувствителен продукт, доста капризен. Сметаните от мандрите имат изключително малък срок, нестабилна структура и огромна разлика от партида на партида. Нека да сравним сметаната Елевир с други натурални сметани, пастеризирани в асептична опаковка и с 35% масленост. Трудна задача, защото показателите в опаковката и състава показват почти същото. Първо, трябва да сме сигурни, че сметаната, която ще използваме, е 100% натурална, с масленост 35% и че е опакована в 1-литрова асептична опаковка. Вкусът и цветът е от важните очевидни фактори за сравнението, но най-важните показатели са обемът при разбиване, стабилната структура след разбиване, вкусът на разбитата сметана, времетрайността в хладилника, естествения цвят след разбиване и стабилното качество при всяка партида. Направете сами слепи тестове и сравнете по всички показатели Елевир с други сметани от пазара. Тогава ще се убедите сами за качествата на Елевир. Ние смятаме, че само с млечната сметана Елевир може да се достигне максимално високо и стабилно качество, плътна структура, отлична визия и кадифена структура. Другия необходим продукт за производството на нашия крем Дипломат, това е растителната сметана Хопла. При положение, че имаме един добър млечен крем Елевир с 35% масленост, за какво ни е растителната сметана Хопла? Именно 35% млечните мазнини на Елевир с 26% кокосово-палмовите мазнини на Хопла в комбинация по 50% осигуряват лекия вкус и кадифената структура, която гоним за този тип пълнеж. Поначало растителната сметана Хопла дава много повече обем от млечната. Мазнините на Хопла 26% са палмови и кокосови и се разтопяват веднага в устата
без тежкия остатък и оформянето на мазна мембрана в невцето, както при други сметани от пазара. Именно поради този тип растителни мазнини на Хопла се получава идеално обединение с млечните мазнини на Елевир, оформяйки плътна и много пухкава структура. Превъзходният вкус се получава именно от кадифената пухкава структура на тази комбинация Хопла-Елевир, но трябва да отбележим, че плътният вкус се дължи най-много на количеството млечните протеини и млечните продукти в Хопла, които се обединяват с животинските млечни съставки на Елевир. Всичко това, обединено с студения крем Флу, осигуряват нашия крем дипломат, неповторим крем дипломат за нашата торта Карпати. При сметаната Хопла въпросът не е само, че мазнините са 26%, а какъв тип мазнини са включени. Разбиете сами охладена сметана Хопла на 5 градуса и друга сметана от пазара растителна по ваш избор в същите условия и опитвайте вкуса. Вижте как се разтопява в устата сметаната Хопла и сравнете как се разтопяват и дали се разтопяват мазнините на други сметани. Сравнете обема, цвета, а най-много сравнете реакцията на сметаната Хопла в хладилника като пълнеж в вашите сладкиши или като декорация. Хопла няма да изсъхне и няма да се напука. Клиентите вече са образовани. Имат култивиран вкус и навици. Усещат всичко, а усещат именно и разликата, която усещате и вие при сравнителни тестове. Поради тези причини, връзката студен сладкарски крем Флу, растителната сметана Хопла и млечната сметана Елевир оформят неповторимия и единствения подходящ крем за пълнежи на нашата еклерова торта Карпати. След този подробен, но необходим анализ, нека изпълним конкретно рецептата на крем дипломат. – 600 грама вода, и 250 грама крем Флу. Леко го забъркваме и го пускаме за 3-4 минути в миксера. Отделно пускаме в миксер 300 грама растителна сметана Хопла, охладена на 5 градуса, както винаги, и разбиваме на бърза скорост за около 3 минути. Добавяме още 250 грама млечна сметана Елевир в басана с Хопла и продължаваме разбиването на бърза скорост за около 2 минути. Така се получиха два крема. Разбит сладкарски крем Флу и смес растителна сметана Хопла и млечна сметана Елевир. И събираме двата крема. Студен крем Флу, Хопла и Елевир.
крема за торта Карпати е готов. Опитайте. Кремът Дипломат е готов. Този крем е идеален за пълнеж на еклери и шу на профитероли, а за нашата рецепта е задължителен продукт за пълнеж на еклеровата торта Карпати. Сглобяването на тортата Карпати е изключително лесен и бърз. Поставяме прозрачна лента бомбасей от вътрешната страна на ринг. След изпичането на еклеровите етажи, те са релефни, готови планини с сглобяване на тортата Карпати. Поставяме на дъното на ринга първия етаж еклеров пандишпан. После пълниме плътно по стените на ринга. След което слагаме второ ниво паста микс. Отново ванилов крем. С черна или с червена череша. Една тръба. И финишираме с третия еклер. Етаж от паста микс. тук е моментът, за да обясним защо сме избрали черните череши в желе на бакпел, а не други плодове в желе от пазара. Белгийската фирма Бакпел произвежда плодовете в собствени терени по принцип на затворен кръг. Всичко под пълен контрол. Калибрира и обработва плодовете по най-съвременните методи. Бакпел не използва изкуствени отцветители или аромати, за да отцвети желето или плодовете. Плодовете в желе на Бакпел са сочни и изключително вкусни, цели, еднакви по големина. Благодарение на естествения, натурален собствен цвят, плодовете няма да отцветят и замърсят крема на вашия сладкиш, именно защото няма изкуствени отцветители. Важно е да добавим, че плодовете в желе на Бакпел са идеални за кейкове, тарталетки и други печива. Всичките плодове в желе на Бакпел се пекат идеално, без да потъват, защото относителното тегло плод желе и специалната разработка не го позволява. Плодовете в желе на Бакпел се замразяват без никаква опасност да се сгъне или да се трансформира тялото им. Специално черните череси в желе на Бакпел, което ще използваме за нашата торта Карпати, имат съдържание 70% плод. Разбира се, има начин за разреждане, но не е нашата цел това. Нашата цел е с малко количество да достигнем много високи резултати по отношение на вкуса и едновременно с добра себестойност. За да се докаже качеството на плодове в желе на Бакпел, направете сами вие един прост тест. Поставете в хладилника един слой черни череси Бакпел и в друга чиния един слой
от други плодове в желе. Освен размера на плодовете, плътността, цвета и вкуса, което очевидно ще сравните, ще видите изненадващи резултати и реакции след няколко дена в хладилника. Изборът е ваш. Преди да преминем към последния етап на сглобяването на нашата еклерова торта Карпати, тук е моментът да отбележим, че тортата точно сега, преди довършването и поставяне на декорация, може да се фолира и да се съхрани поне 30 дена във фризер на минус 18 градуса, без да загуби нито един от качествата си. Това е позволено именно защото всичките суровини, които присъстват, са от ново поколение, подходящи и за замразяване. Това е изключително важен фактор, може би най-важния за намаляване на разходите и намаляване на фирата при производството. Огромна икономия на работно време, а най-много планираното производство и замразяване осигурява едно огромно предимство. Да имаме винаги в нашата витрина цялата гама, тъй като може веднага като свърши един сладкиш от витрината, да извадим от фризера, да украсим и да напълним витрината. Напомняме ви, че необходимото време за отпускане на един сладкиш или една торта от фризера е около 20-30 минути. Декорацията се изпълнява бързо и е изключително привлекателна. Всъщност, декорацията е самата еклеровата шапка отгоре. Поръсваме отгоре върху еклеровата шапка с малко пудра захар и за декорация може по желание да украсим отстрани, зафилвайки с малко крем дипломат. Върху еклеровата планина, шапката, може да поставим за декорация малко нарязани плодове, намазани с студено желе на Бакбел Даймонд глаже. 2-3 думи за Даймонд глаже на Бакбел. С малка четка поставяме неутрално студено желе Даймонд глаже, готово за употреба. Това желе има следните предимства. Първо, много е финно и затова се използва малко количество, за да покрие плодовете. Това осигурява реална икономия. Второ, молекулната плътност на желето осигурява плътно запечатване на плода. Не го оставя да диша и в резултат на това осигурява голям живот на плодовете и невероятна визия. Трето, неутралното желе Даймонд не губи гланца си, не става мътно, не се сгъстява, не буци и няма никакви странични миризми. Ще се изненадате приятно, като изчислите събестойността на цялата еклерова торта Карпати, а също така ще се изненадате, като дегустирате вие и вашите клиенти от тази торта. Желаем ви успех!